Това е първото ми ревю на новият апдейт на Minecraft. Вижте какво сте добавили. Първо отстрани ви е скино и отгоре е името му. Вече са добавили ачивменти, които и сега ще ми заредят, но трябва първо да се регистрирате в Microsoft. Ето от тук се избира скина. И сега ще вляза да ви покажа новите неща. Вижте, има кон. Както и прасе, което може да се язди. Накъде? Вижте и тази овца. Това е чрез нея так. Има хъскове. Също има и стрелове. Те не се виждат. Diamond Fox Armor има. Golden Leather Fox Armor. Добавили са стики писания. Обсервър. Ако може ме напишете в коментарите какво е, защото не знам. И очаквайте епизод в моя survival. С The Dark Boy ВГ сме измислили нещо. Много ма кефта с това джип. Добавили са лидове. Главно това е от този апдейт. Брална моджанка. Помислили са и за Android версията. Но можеха и още да се постараят. Вижте, имат зомби хорс и скелетър хорс. Зомби хорса не може да се... Ще излезем от този свят. И ще покажа. Тук ви излизат вашите светове. А тук, ако искате. Или можете да введете IP. И това ще е от ревюто. Чао!